Здравей, България! Тежка техника се очаква да блокира тази сутрин движението в центъра на столицата. Машините ще са част от поредния протест на пътните фирми. За четвърти пореден път работници ще протестират с искане за изплащане на пари за свършена според тях работа. Министъра на регионалното строителство и благоустройството настоява срещи и преговори да се правят при нея само с собственици на фирми, да се осветят, самоосветят всички собственици, а не да изпращат работници, които даже не винаги се представят и от коя фирма са. Да. Без посредници, каза тя, от тук нататък ще преговарям само с собствениците на фирмите и се усъмня, между другото, че част от тези работници наистина не са получавали заплатите си. Видяхме, виждате кадри с колоната, която е в единия край на пътя, така че да не пречи на другото движение, но Наталия Герджикова е с непосредствени впечатления, следи протеста, включваме я. Добро утро! Добро утро. Сборният пункт на тежката техника е тук на двореца Врана. По данни на полицията, в протеста ще участват около 3000 души и 100 превозни средства. Част от техниката вече тръгна към булевард Цар Освободител, което е и крайната им точка. Другата част, вероятно, ще тръгне след минути. От полицията казаха, че в централната част на града има забрана за достъп на такава техника, но въпреки това те ще бъдат допуснати, но шофьорите ще бъдат и глобени. Каква всъщност е причината за четвъртия национален протест на браншова камара Пътища? Оттам казват, че липсва диалог между тях и държавата. Те настояват за оставката на министъра на регионалното развитие Виолета Комитова, както и да бъдат предприети действия, така че да им бъдат изплатени дължимите суми от държавата. Хората, които ще пътуват тази сутрин в централната част на града, трябва да имат предвид, че вероятно ще се образуват и задръствания. Има забрана за престоя и паркирането на автомобили от 7 до 12.30 на булеварда на площад Александър I. Така че вероятно ще има големи тапи и трябва да имат предвид това. От полицията казват, че за нормалното протичане на протеста са ангажирани както пътните полицаи, така и охранителна полиция към столичната дирекция. Така че ние ще проследим всичко, което се случва тук и в централната част на града. Да, предвидете си повече време за придвижване днес, защото наистина се очаква да бъде трудно и бавно. Замислих се тези тежки машини, ако поразрушат пътната настилка на София, после кой ще я ремонтира? Ще си ремонтират, ще си изключат новите договори и ще ремонтират. Ще трябват нови договори пак. Да. Добре, следим ситуацията. Дали ще има някъде напрежение с властите или са се разбрали. Ние ви пускаме, вие си плащате 30 лева глоба. Да, и опитвате да не пречите много.